Следва рубриката ни лица и днес ви срещам с един изключителен млад мъж, който може да се каже живее втори живот. И то не какъв да е, ами духовно извисен, обърнал внимание навътре към себе си и даваш вдъхновение на много други хора. Изключително ми е приятно да ви представя Георги Жеков. Здравей, добре дошъл. Здравей, Криси, добре заварила. Твоят живот се преобръща изцяло с един инцидент. По какъв начин те промени това и как се получи настройката ти, желанието ти да търсиш нещо повече? Отговори на въпроси за света, за Вселената, за живота, за себе си? Може би е хубаво на първо място да спомена, че този обрат, този инцидент, който претърпях, на първо място ме освободи от един много сериозен страх от смъртта. Всъщност този страх, който през по-голямата част от живота ни ръководи съществуването на всеки един от нас, разбира се, хората на тази земя. И оттам нататък вече така се впуснах в едно ново буквално приключение, което беше свързано с така хиляди нови неща, които ме интересуват и продължават да ме интересуват във всеки един момент от съществуването ми. Така че начинът беше много така интересен и за самия мен, тъй като аз изобщо не очаквах, че от човека, който бяга, защото дори собствените ми родители в момента казват, че нямам нищо общо с това, което съм бил. Не могат да те познаят. 6 години, да. Така през последните години просто много и различни неща се случиха в живота ми, най-вече точно това обръщане навътре към самия мен, за да мога да намеря на първо място отговор на част от въпросите, които ме интересуват. Защото за щастие всеки един от нас намира отговори на различни видови въпроси през цялото си съществуване на тази земя, което разбира се е прекрасно. Страшно ли е в другата реалност? Напротив, дори там е толкова прекрасно. Ти каза, прекрасно. че си преодоляла страхът от смъртта, но въпреки всичко... Да, защото всъщност самото преживяване е такова, поне каквото беше моето. Единствено и само мога да го сравня с най-невероятното спокойствие, което би могло да обземе човек в настоящия момент, в който се намира. В други случаи го описвам, може би, като едно сливане с безусловната любов, с всичко, което съществува. Думите са слаби да опишат това преживяване и по-скоро единение с тази, както аз се наричам в първата си книга, друга реалност, защото тя отвъд мислите, тя отвъд представите и концепциите, с които сме свикнали да си служим. Така че много е трудна за описване, едновременно с това е винаги така много благодатна към човек, който е успял да се докосне до нея по един или по друг начин. Защото имаме възможността да се докоснем до тази друга реалност, бидейки точно в настоящето. Тук и сега, просто осъзнавайки какво се случва във всеки един от тези моменти, които ни се поднасят. Това е всъщност другата реалност, да бъдем себе си тук и сега. Трябва ли човек да претърпи някакъв катаклизъм в живота си, за да отвори сетивата си за невидимото, за да започне да си задава тези въпроси? Отговорът е не. Не трябва и точно поради тази причина пиша всичките си книги и всичко, което правя, разбира се, за да мога да покажа, че съществува начин, по който всеки един от нас да продължи да върви през това приключение, наречено живот, по един вече съвсем различен път. Т.е. пътя на себеосъзнаването и на възможността да разберем, че ние сами създаваме реалността около нас, в зависимост от това какви избори правим във всеки един момент, как реагираме във всяка една от ситуациите в живота си и по какъв начин всъщност комуникираме с хората около нас. Кое е по-сложно, да излекуваш душата или тялото си? Може би с душата нещата стоят по по-интересен начин, тъй като там работим с невидимото. С физическото тяло нещата се случват доста по-бързо и доста по-лесно, отколкото дори аз самия си представих, че може да се получи. Но вече когато минем в невидимите реалми на нашето съзнание, там вече работим с енергии, които просто до този момент ние не сме осъзнали дори, че съществуват. И съществува един период от нагласения, в който всъщност ние започваме да осъзнаваме все повече и повече за нашите собствени възможности, тези, които притежаваме вътре в нас самите. Било то... Всеки човек ли ги притежава тези възможности? Абсолютно без изключение. Всеки един от хората на тази земя притежава способности и да се излекува от някаква неприятна болест или да промени по съвсем нов начин, да започне да живее и да съществува в околността, която го заобикаля. А коя е първата стъпка? Какво трябва да предприеме човек сам за себе си първо, ако иска да излекува душата, тялото си?
На първо място да се обърне към усещането си за това какво е правилно за него в настоящия момент. Защото това, което се е случва и продължава да се случва, е, че ние постоянно биваме заливани от хиляди, милиони видове различна информация, която по определен начин обуславя нашето поведение в обществото, в което се намираме. И ние в един момент губим представа за самите себе си, за нашите собствени ценности, за нашите цели, за това какво искаме в този живот, за самите себе си на първо място. Тъй като е много важно да разберем, че няма как да помогнем на когото и да било от други го, преди да помогнем на самите себе си. В втората ти книга "Медицината на новото време" не става дума само за постиженията на медицинската наука. Всъщност, коя е медицината на новото време? Медицината на новото време започва пак отново с осъзнаването на това, че в нас се крият абсолютно всичките козове за това ние да предприемаме едно ново начинание, един нов живот. И в медицината всъщност аз описах моята опитност, свързана с това по какъв начин да се погрижим за физическата си същност на първо място. Как? За това с различни видове прочиствания на основните органи в тялото. Чрез храни, чрез медитация, по какъв начин става това? И чрез медитация. Комплекс ли е всичко? Важно ли е да комбинираш няколко практики или както и да ги наречем, за да можеш да постигнеш цялостен ефект? Да, важно е. Абсолютно много осезаем ефект би имало, ако един човек реши да съчетае всичките тези техники, защото ние сме многопластови същества, които съществуваме както на физическо ниво, така на ментално, така на емоционално, така и на духовно. Така че когато имаме възможността да предприемеме някакви действия, за да се погрижим за всяка една от тези същности, макар и по-мъничко, тогава ефектът е много по-мощен, ако единствено и само да кажем се погрижим за физическата си същност. Ти какво правиш? Нека да дадем практически съвети на нашите зрители от първо лице, изпитани. Да, моята практика е интересна. И всъщност, твоите практики важат ли за другите хора или всъщност и това е индивидуално и човек трябва да го усети сам за себе си? Абсолютно някакво за всеки един човек. Някои от нещата, които правя аз, ще бъдат меродавни за голяма част от хората, някои не. Така че всеки сам за себе си е добре да експериментира с различни видове техники, с различни видове храни, както съм описал в българските суперхрани, за да може в един момент, според вътрешното си усещане за баланс и за хармония, да разбере кое кореспондира на него самия, индивидуално. Така че в моята практика, която се променя постоянно и да кажем няма почти нищо общо с тази от преди 2 години. Има съчетание упражнения от йога, от тайчи, различни видове дихателни практики, които спомагат точно за това да се настани човек в този настоящ момент, за който си говорим, да изчисти ума от всичките тези мисли, които по-голям част от времето не ни служат, защото те са насъдени. Ти знаеш ли, че аз ходя на йога и миналата седмица най-трудното нещо не беше някоя асана, която трябваше да направим, а командата или по-скоро напътствието на инструктора, който каза: в момента не трябва да мислите за нищо. Всички тези мисли, които минават през главите ни ежесекундно, ни пречат да се концентрираме върху истински важните неща и всъщност е адски сложно да не мислиш за нищо. Всъщност сложно е и точно поради тази причина с практиката, ежедневната практика. Как? Всеки По какъв един начин? ден, дори с няколко минути следене на естественото ни дишане. Това е една от, може би, най-простичките техники за медитация, които работят по един невероятен начин. Защото хората, ние сме от първия момент, в който сме на тази земя, започваме да дишаме и до последния го правим. Така че това е, може би, един от най-естествените процеси, с който сме свикнали. Но ние го правим автоматично. В момента, в който обърнем внимание на дишането, как се диша правилно? Кореното дишане принципно е възможно най-правилно, разбира се, това е в зависимост от това какво прави човек в ежедневието. Защото за един спортист може да има и по различни видове дишания. За един човек като теб и като мен в ежедневието си, ако стоим, да кажем, в един офис, е по-добре просто да дишаме възможно така най-спокойно и дълбоко с корема, без да изпълваме до край гърдите с въздух. Добре, спомена третата ти книга "Българските суперхрани". Да. Кои са тези храни, които си имаме тук на наша територия, които са изключително полезни, имат благотворно влияние върху душата и тялото? Защото храната не е само за тялото. Абсолютно, да. Те така или иначе суперхраните, те са храни и за душата, защото влияйки върху тялото, те така или иначе влияят върху цялостната ни система. В българските суперхрани аз описах доста зеленолистни наши приятели, както ги наричам, като спанака, овчарската турбичка, тученицата,
копривата, магданоза, разбира се, според мен, нали, една от така най-подценяваните храни. Оттам нататък меда, за който много хора вече знаят, нали, че е една от най-невероятните суперхрани на планета Земя. Изобщо лимеца, глога, шипката, Ти ядеш само сурова храна, доколкото знам. Не, не съм суровоядец. Правил съм с така няколко месечни експерименти, единствено и само на сурова храна, за да видя по какъв начин ще се почувствам, но всеки пак е нужно да го кажа индивидуален. Да кажем, в различните периоди от време, сезони в частност, човек ще има нужда от малко повече сурова храна, да кажем лятото, за да може да му е по-хладно. А зимата ще има нужда от малко повече готвена храна, въпреки че правилото е, нали, суровата да бъде малко повече от готвената във всяко едно от яденета, които правим всеки един ден. Така че като Колко пъти на ден хапваш? Ами, между 3 и 5 дори понякога. В смисъл започвам с едно хубаво супер смути, нека така да го нарека, в което смесвам винаги поне една връзка с магданоз, малко пчелен прашец, сезонен плод, който в случая, нали, възможността да има колкото се може по-малко нитрати и вредни вещества е по-малка. След което ранния следобед си хапвам някаква голяма салата с различни по вид бобени култури, боб, плеща, грах, нахут. В зависимост от това какво ми седи на момента. Нямам някаква стриктна програма. Защото когато започнем да следваме някакви стриктни програми, тогава и се ограничаваме. И освирепяваме от глад двойно повече. Всяко нещо, което е забранено, е двойно по-желано, като че ли. Точно, и за това не работят и повечето от диетите, защото ние се подлагаме на някакви ограничения и след това, когато мине тази граница, ние се нахвърляме върху храната с едно така неистово желание, което след това връща и тези свалени евентуално килограми. Ти пишеш на 2 езика. Аз прегледах малко от твоя блог. За какво най-често те търсят хората? Какви съвети им даваш? Как им помагаш? Различно е. Значи, принципно, някои хора ме търсят за това да им създам някакъв хранителен режим, което е така доста интересно, защото тогава самите те се очудват от какво имат нужда, защото никога не са си задавали някои основни въпроси, от какво имам нужда аз в настоящия момент. И оттам тръгваме и стигаме не само до храната, но и до всичките тези други аспекти, за които споменах малко по-рано. Така че всеки идва с различен по вид, не проблеми, ситуации, нека да ги наречем ситуации, защото проблем е много силна дума. Има ситуации, които ние всеки един момент можем да разрешим и това, което аз правя, просто давам насоки. И на базата на личен опит, разбира се, на базата на множество книги, учени и професори и лекари, които аз изучавам отблизо, за да мога така да съм в тенденция с последните изследвания и в съвременната медицина, и в холистичната, разбира се, към която аз съм се насочил като цяло. Добре, много ти благодаря. Надявам се да сме били полезни на зрителите и да сме ги вдъхновили, така както аз ти споменах и в предварителния разговор. Ти вдъхнови мен. Благодаря ти още веднъж. Благодаря и аз. На финала на предаването отправяме поглед към сутрешният блок на Канал 3. Всяка сутрин темите утре в предаването. От какво имат нужда тинейджърите и защо са вечно неразбрани? Отговорите от психолога Венета Младенова и близначките Алекс и Влади, идоли на своите връстници. И още, защо протестира БСП срещу новия държавен дълг? Има ли капани в пенсионната реформа? Разговор в студиото с Георги Свиленски, депутат от БСП Лява България. На финала на предаването, кой вдъхнови новият клип на група Остава за песента Океан? Ще разберем от вокалиста на групата Свилен Ноев. И понеже съм ви обещала да завършваме всяко едно издание на всеки следобед с хубав цитат и предвид предишната ни тема, ви цитирам едно изказване на Елиф Шафак, която казва: изток, запад, север, юг, независимо на къде си поел, просто се увери, че всяко едно пътуване е пътуване навътре в теб. Ако пътуваш навътре към себе си, ще обиколиш надлъж и на шир света и ще стигнеш отвъд него, с пожелание да можете да стигнете отвъд света. Благодаря ви, че прекарахте следобеда си с мен. Очаквам ви утре точно в 16 по Канал 3. Хубава вечер!